Постановката е дело на Димитър Гаврилов, като в спектакъла участват Олена Шидерова и Димитър Гаврилов. Премиерата, децата я възприеха страхотно. Палечка, класическата приказка, направена с много любов от нашите актьори. Подчертавам от нашите актьори, защото поради тежката финансова ситуация, която заварихме в театъра от миналата година, сме принудени да се справяме с наши сили, особено по отношение на детския репертуар. Но слава Богу, в театъра имаме двама актьори, които работят и като режисьори, които са така доста умели в правенето на детски представления. Това са Димитър Гаврилов и Мара Бонева. И нещата, които правиме с тях, се получават добре. Богат на детски заглавия е афишът на Казанлъшкия театър. Само за миналата година, ние последните няколко месеца от миналата година, имахме няколко премиери. Едното беше Примислени измислици на Димитър Гаврилов, другото беше Жабокът принц, пак по приказката, добре известната, с кукли, много добро представление. Възстановихме на практика, направо го направихме на ново спектакълът Грозното пате по Андерсен и естествено имахме коледна кампания с коледен спектакъл, който играхме много интензивно декември месец по страшно много детски градини. Играехме по 3-4-5 спектакъла на ден. Интензивна е програмата на театъра по отношение на спектаклите за възрастни, коментира директорът на театър Любомир Кабакчиев. Доста интензивна програма. В момента започнахме репетиции на нов спектакъл, с който ще участваме в Чудомировите празници. Знаете, театърът не е участвал скоро със собствена продукция там, а тази премиера е с помощта на фондация Чудомир и се прави специално за Чудомировите празници. Това е една компилация между текстове на Бранислав Нушич, Йордан Йовков и, както аз казвам, съвременен фолклор. И още едно заглавие ще бъде включено в афиша на театъра тази година. На есен предстои работа с Мартин Киселов по негова драматизация на Мъртви души на Гогол.